Здравейте, прекрасни дами! Казвам се Боряна и съм сертифициран инструктор по фейс йога от основателката на фейс йога метода, японката Фумико Такацу. Тя е мой ментор и учител и за мен е мисия да разпространявам нейните знания и да помагам на жените да се подмладяват напълно естествено. Днес искам да ви покажа лимфно-дренажни техники, които може да вмъкнете във вашата рутина в случаите, когато се събуждате по-подпухнали в зоната на лицето, в зоната около очите или в зоната на шията. Винаги, когато правим лимфно-дренажни техники, трябва да започнем първо с зоната на ключицата. Никога не започваме директно с зоната на лицето. Тук са и основните лимфни пътища, които искаме да активираме и да отвориме. Използваме едната ръка и масажираме нежно с два пръста върху ключицата и с два пръста под нея. Може да използвате масло, може да използвате и само вода и да го правите и под душа. Много е приятно. Повтаряме от едната страна и после от другата страна. Общо около 30 секунди. Следващата важна зона е тази под мишниците. Използваме 4 пръста, които поставяме отвътре и палеца масажира отвън. В тази област имаме доста лимфни възли, които искаме да активираме, за да може после лимфата, която ще прочистим от лицето, да има на къде да се оттича. И от другата страна повтаряме. Отново, общо около 30 секунди. Може и едновременно да масажирате за по-напреднали. Тата зона е зоната пред и зад ушите. Отново ще използваме по този начин пръстите. Два пръста пред ухото и два пръста зад ухото. И много нежно ще масажираме по този начин зоната. Отново около 30 секунди. След това ще приглаждаме надолу, отново посока към ключицата. Идеята е лимфата, която сме активирали около ушите, сега пък да й покажем пътя отново към ключицата, където, както ви казах, са основните лимфни пътища. Използвайте този момент, просто да си дадете малко нежност и внимание. За следващата техника ще използваме масло. Може да го правите и с вода, ако сте под душа, но е важно ръцете да се плъзгат леко по кожата. И започваме отново два пръста под челюстта и два пръста над нея. Масажираме по този начин. И от другата страна така скулптурираме една красива челюст. Отново си отделяме около 30 секунди и повече да отделите. Няма проблем, много е приятно, работиме само лимфа. Тя се намира точно под кожата, затова движенията са много леки и много нежни. Следваща зона – долна част на лицето. Сложете си още масло, ако е необходимо, и започваме с такива вълнообразни движения от зоната до носа и устата посока ушите. Преместваме ръцете по този начин. Много често трупаме подпухналост и в тази зона. Това и задълбочава назолабиалните гънки, така че тази техника е супер. Следващата зона около очите, отново нанесете още малко масло, ако има нужда. И първо ще започнем с много леки потупвания.
Много леко, много нежно. Все едно свирите на пиано или капки дъжд падат. Много, много нежно. След което ще се приближим една идея по-към окото и много нежно. Тая зона е много деликатна, много нежна. Много нежно ще масажираме по този начин. Особено ако имате турбички под очите, внимавайте и бъдете много нежни. Много нежно. От 1 до 10, 1. 0,5. Лимфата е точно под кожата, изобщо няма нужда от натиск. И сега много леко ще потупваме и от горната част върху клепача. Отново много, много, много нежно. Завършваме с подобни потупващи движения по челото и отиваме пак към слепоочието. Освен това са много успокояващи тези техники. И сега пак от челото към ключицата. От центъра на лицето към ушите, към ключицата. Много нежно, без да теглите кожата. Едва се мърдат ръцете. Много нежно. Може да отворите и така уста, за да не дърпате и да не създавате линии. Готови сме!